Здравейте и добре дошли в моя канал. Днес първо искам да започна с това, че видеото не е спонсорирано и днес ще направим разпаковане и кратко ревю на работна LED лампа от Viha с презареждаща батерия 30 вата и максимална осветителност 3000 лумена. Нека да започваме. Лампата пристигна днес, поръчах си от Amazon, понеже я няма във всички държави. Сравнително нов модел е. С отварянето на кутията виждаме USB кабела за зареждане и книжката с опътването. Това е самата лампа. Имаме магнитна стойка. Която позволява да захванем лампата на метален профил, докато работим. Може да я поставим или така на земята. Също така има и кука. 360 градуса завъртане. Може да се закачи някъде. Тук отзад имаме индикатори за батерията, като имаме индикатор за 100%, 75%, 50% и 25%. USB Type-C порт за зареждане на самата лампа и бутон за включване. Като тази лампа е 30 вата, максимална мощност е 3000 лумена с 3 режима на работа. Първият режим е с едно натискане на бутона и включваме лампата на 750 лумена светлина. Второ натискане включваме лампата на 1250 лумена светлина и с третото натискане включваме лампата на 3000 лумена светлина. Лампата е снабдена с 4400 мАh батерия, която позволява работа с лампата до 13 часа, поне така казват. Дали е така, не знам, те първо ще разберем. Също така лампата е удароустойчива, доста е компактна и лека. Изработката е доста качествена, но от Viha не можем да очакваме друго. И тук имаме книжка с опътване, като е описано, че лампата е 30 вата. Минимално разстояние на осветяване е 15 см. Топлината на светлината е 6500 келвина. Живота е 15 000 часа. Лития-ионна батерия 4400 мА, 7,4 волта. USB Type-C. До пълно зареждане на батерията е изписано, че се нуждае от 6 часа. 70% се зарежда за 3 часа и половина. Водоустойчивост IP54 протокол. Удароустойчива. Работна температура от минус 10 плюс 30. И работна температура на самата лампа. Тук са изписали от минус 10 до плюс 30. Батерията работна температура от 0 до плюс 25 градуса. И материала на лампата е IBS, PC и TPR. Тегло на лампата е 554 грама, като размерите са 18 см по 14,5 см по 4,7 см до дебелина. И тук е описано на първи режим осветяване на 750 лумена или 1250 лукса до 35 метра. На този режим лампата може да работи 13 часа. На втория режим 1500 лумена, 2500 лукса, разстояние до 50 метра може да освети и може да работим до 7 часа и половина.
и на максималния режим 3000 лумена, 5000 лукса, до 70 метра разстояние може да осветяваме и работа до 3 часа и половина. Изчетох доста коментари за тази лампа и лош коментар не можах да видя. Всички хора са много доволни от нея. Изключително удобна, мобилна и лека, и най-важното е, че върши работа. Но дали ще бъде така, тепърва предстои за мен да се убедя. Ако и вие искате да разберете дали се заслужава инвестицията в тази лампа, моля, последвайте ме и се абонирайте за канала, и след няколко седмици ще направя видео с това дали наистина върши работа или не. Благодаря ви!